Днешното ни Божие, Божие причастенство и Тя, благословие души и тела. Амин. Амин. Вижте Господа, братя и сестри, отец Иван е протоиерей и неговото причастяване трябва да стане като чин на иерей вътрешния олтар, както всички духовници. Аз категорично забранявам неговото причащение като мирянин. Той няма право да се причасти като мирянин, има право единствено като духовник, нито му е свалено разно, нито има някакво наказание. Така че, който е готов да пристъпи от братята, да пристъпи. Благам бяхте на нахраните. Няма да си правите своеволие Святата църква. Аз не ви разрешавам свето причащение по този начин. По начина вън си притрахил. Добре сте дошли по начина вън си притрахил. И аз си благодаря. Вътре беше, че да ви Светената вода къде е? Светената вода къде е? Знаете ли къде е светената вода? И с това днешната служба, когато наш духовник, който вече гладува цяла седмица, без благословение, по свой ред и устрой, искаше да се причасти, ние го поканихме тържествено и спокойно да се причасти вътре светия олтар, му подготвихме епитрахила. Ето тази одежда, която е под сакуса, ето тази дълга лента отпред. Ние не може да се причастяваме без нея. И след като имаме клирическа степен и сме духовници, ние имаме определен чин на Светата Евхаристия. Описан, утвърден, определен от векове. Нашата практика е пределно ясна. Той е духовник протоиерей в първата степен на офикия. Той беше редно да влезе и да се причасти с нас на Светата Божествена трапеза, а не да застане като мирянин тук и да ни предизвиква да го причастим, да унижава сана на свещенството. Това е доброволно унижаване на сана на свещенството. След като си изживял това велико таинство на свещенството, дръж се в него. Бъди внимателен над хората, които са поверени и над себе си. А това е един разстрой. И ме е мъчно за него. Той нито е наказан, нито е низвергнат, нито е лишен от сан, нито има предупреждение, нищо няма. И сега го поканихме вътре. А той дойде тук отпред и каза: не, аз съм решил. Ти си решил, ма Святата църква няма, аз съм решил. Когато оставяме, стесняваме пътя за Бога, за нашия живот, нашето нещастно малко аз остава в центъра. И ние разчитаме на нашия ум и на нашия разсъдък, който е ограничен. А в православния ни живот ние отваряме пътя за Бога, за да може да Той да действа със своята благодат. А какво е тая дума благодат? Нетварните енергии и сили на Господа, които снизхождат върху нас и ликуват нашите немощи и възпълват нашите недостатъци. На това се надяваме, на тази сила Божия, защото ние сме слаби. И сега аз трябваше да не му го причастя така, защото се внася съблазън сред другото недуховенство. Ма си ред. А той с телевизиите това да направи. Да застане и да покаже: аз съм решил. Ти, щом си решил и имаш такава смелост ти да решаваш, ще си носиш последствията от своите решения. Но църквата, тя си има своя вътрешен порядък и той, както казах, не е от вчера. Но аз се надявам той, Господ, да му помогне на този човек, да го умъдри, да го укрепи,
да му даде сили да спре с това действие, да се върне в храма си, да се успокои, а ние го споменаваме на всяка служба за вразумление. Казвам ви го най-отговорно. Не ми е приятно това, което се случва. Въобще не ми е приятно, обаче ние ще го изживеем. И това две мнения няма. Но по-важното е друго. Обични Господа, братя и сестри. Нека се вглеждаме в Света Богородица, в нейния живот земен.